Здравейте, здравейте, добри хора! За какво служи персоналният идентификационен код? Това е ПИК. ПИК издаден от НАП. Много често хората ме питат, какво е това ПИК? Защо да имам ПИК? Какво да правя с този ПИК? Аз не знам, че имам ПИК. Аз имам ПИК, но съм го дала на моят счетоводител. Той си прави каквото си знае. Аз не се бъркам в неговата работа. Сега ще ви кажа за какво е вашият персонален, значи ваш идентификационен код. Вие може да си извадите този ПИК от НАП, става веднага, и да го предоставите на вашия счетоводител. Да, той може да го ползва. Но веднъж в месеца, например в края на месеца, когато сте така, например си почивате или правите каквото и да е било, можете с вашия ПИК да влезете в системата на НАП и да проверите какво е състоянието на вашата фирма. Какви данни се подават от счетоводството, какви плащания има въз основа на тези данни и дали вие дължите на бюджета нещо друго. Ако имате забавяне, ще видите вашите лихви. Това ще ви внесе финансова дисциплина и контрол върху вашето счетоводство, как се движат нещата. Защото ако оставите всичко това в ръцете на вашия счетоводител, вие нямате обратна връзка за качеството на неговата работа и за състоянието на вашата фирма. Така че отделете си малко време, научете се как да използвате вашия ПИК и проверявайте всеки месец какво е състоянието на вашата фирма, както и на вашите данни като управител по ЕГН. Там е друг ПИК, за да може да видите какво се движи като приходи, като постъпление и като задължения в вашата фирма. Когато ви потрябва удостоверение за недължимост, вие няма да сте изненадани, че дължите някакви лихви или че имате някакви глоби от КАТ или някакви неща, за които дори не подозирате, и ще сте винаги наясно и ще сте винаги с изрядно данъчно досие. Не е трудно, въпрос на навики и се създават отношения на доверие с вашето счетоводство. Затова заповядайте, освен тази тема, можем на безплатна консултация, която е в рамките на 30 минути и онлайн, да ви напътваме за още теми, с които да използвате всички резерви за пари, за помощ от счетоводството, за вашия бизнес. Аз съм Лиляна Трифонова, собственик и създател на счетоводна къща СЛЗ от 25 години. Последвайте линка за повече информация, повече изводи и помощ за вашите пари. Бъдете здрави!